Здравейте, при мен е Виктор Балабанов. Здравейте, разкажи си няколко думи. Здравей, да. От 7 години правя обучение за soft skills в корпоративния свят. И от 9 месеца ми хрумна колко полезно би било такива обучения да се правят и в училище, и в университет. И сега това е инициатива, която развивам. В момента с това се занимавам. Би ли ни казал малко за този I Can Be проект, който... Проектът се нарича I Can Be, именно защото каквото довършите след това е вярно. Както довършиш изречението е вярно за теб, вярно е за мен, вярно е за всички млади хора и вярно, че ние можем да повлияем на развитието и на мечтите на тези хора. Какъв съвет би дал? Кой е най-добрият съвет според тебе за хората, които се притесняват да говорят пред публика, но им се налага? Какво ще ги посъветваш? То е едно. И е просто. Не е топлата вода. Вода се подготвя. Предварителна подготовка, защото дори най-добрите не импровизират. Това е изключително много предварително. Какво е сложни теми? Как могат да са представени по достъпен начин? Така че аудиторията да ги разбере по-лесно. Ами това е нещо, което много засяга в курса. Това е варианта и всъщност умението да използваш метафори. Ако можеш да кажеш нещо все едно, по-добре го кажи както е все едно. Тоест, да говориш за възглавници, за краставици, за нещо, което е близко до хората и по този начин, ако иллюстрираш тезата си, това е много по-добрия вариант да го направиш на процеса. Чудесно, благодаря за това интервю и малко по-късно ще има и видео от лекцията.